Здравейте! Вие сте с неделното предаване на телевизия Шумен и днес в края на април сме ви приготвили много интересни гости. Започваме на живо в студиото с две прекрасни дами, които вие познавате. Госпожа Алга Костова и госпожа Тамара Фадеева. Здравейте! Добре дошли! Здравейте! Здравейте! С тях обаче сега ще си говорим не за обществени дейности, поне не такива, с които те са познати, а ще си говорим за предстоящото честване на 70 годишнината на Втората световна война. Знаете, тази година, този май, това ще бъде честване в цял свят. Какво ще бъде в Шумен, ще ни кажат двете дами. След това ще си говорим и за предстоящите майски културни празници в Шумен. В предаването ще видите още известния шуменски хореограф Красимир Савов. Тази година той навършва 60 години и е номиниран за званието почетен гражданин на Шумен. Разбира се, ще видите и традиционната ни рубрика «Вечен календар» с отец Николай, в която си говорим разликата между исляма и християнството. Така, сега започваме наживо в студиото, както ви казах, са нашите гости. Голям празник е за всички, които се чувстват по някакъв начин свързани с преживяванията на техните родители, на техните бащи и дядовци, които са участвали в тази война. Тамара Фадеева е родена в Беларус. Вие все още гражданка ли сте на Беларус? Да, ние още съм гражданка на Беларус. И все още е гражданка пък на Беларус. Пък България за мен е родината сега. А госпожа Алга Костова е украинка. Две страни, които са дали изключително много жертви в войната. Нали така? Така е, да. Така е. Как 70 години по-късно се оценяват тези събития? Бих искала да започна с думите на една песен. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Может быть, думите на тази песен, ще подскажа малко отговора на вашия въпрос. Защото за нас не само 70 годишнината, а всяка година това е наш празник, който събужда нашите сърца, събужда нашата памет. Сигурно имаме дори и генетическа памет след войната, защото мина 70 години, а тези години за нас като учили, не знам, аз помня моят баща, и като учили вчера. Много ни боли, защото като Беларус тя загуби всеки трети гражданин по време на войната. Независимо дали са мъже, жени или деца. Независимо децата, мъжете, жените. Тук говорим за обща загуба. Не говори сега за загубата на войниците, които са били в Съветска армия, нали, и защитавали родината си тогава Съветски съюз. Говоря и за цивилни хора, които останали по време на окупацията по градовете, по селата. Всеки и трети гражданин на Беларус. И това значи, че всяко семейство по някакъв начин има загуби, лични човешки загуби, независимо дали са бащи, синове, бащите, синовете, сестри, братя, майки, всяко семейство, в моето семейство, в моят род, тези загуби 6 човека. Няма как наистина това да не се предава сигурно генетично в кръвта. Да, да, за това от началото казах, че сигурно това е генетично се предава, защото помним за тях, тачим тях и предаваме на нашите внуци, деца и така. Това наистина е една изключителна трагедия на толкова много хора, толкова милиони човешки жертви в една война, която
70 години по-късно ние модерните хора и нашето поколение за щастие, което живея без война, не може да си обясни защо са били нужни всички тези човешки жертви, независимо от коя страна на фронта са се намирали. Да. Ето сега, примерно и аз, на моите деца пък съвсем, ето на нашите млади колеги. Сигурно изобщо не им е ясно, независимо дали са германци, руснаци, белоруси, украинци, французи, американци, тези, които са загубили 20 годишния си живот, защо е трябвало да го загубят. Сузити, ти не знам, от вашите 20 и няколко години това изобщо намира ли някакво обяснение, някакво оправдание? Честно казано, не намирам обяснение и до ден днешен аз се чудя защо трябва да има такива жертви. Просто... Но може би затова именно трябва да се отбелязват тези дати, трябва да се говори, трябва да се припомни. Така. Да, защото да това не са, повече, това не са просто думите, но това е истината. Ако наистина сега е модерно да кажем 9 май ден на Европа, обаче ако нямаше ден на победата, нямаше да имаше и ден на Европа. И затова наистина трябва много да се говори, независимо това, че времето отмина, че толкова много години, но тези млади хора трябва да знаят защо отдадоха толкова много живот. Млади хора, които... Какво значи в истинския смисъл думата родина, твоята земя? Това е много важно. Защото наистина войната, тя докоснала всички съветски хора, защото тогава беше, нямаше Украина, Беларус, отделно имаше съветски републики, обаче беше съветският народ, беше съветският съюз и войната по някакъв начин докоснала всяка една република, всеки един човек, защото едните територията като Украина, като Беларус, почти цялата територия са били окупирани. Да, другите територии, като Средна Азия, там са били хора, които са ги изпратили, нали, евакуирали са, те са работили всички за фронта, така че всички бяха обединени, всички бяха заедно. Ако говорим за това, че войната докоснала почти всяко едно семейство, бих искала да кажа, че в нашето семейство моите двама войчуци бяха на фронт. Единият беше на източния, другият беше на западния, в Германия, но те връщат се през 46-та година в един и същия ден. Това не... 46-та година, да. Защо да. Така? Защото един отишъл, взеха го като войник 40-та година, нали, първо войник, след това започна война, след това на източния фронт с Япония. Другият вече, нали, беше на възраст, когато можеше да става войник, когато вече съветските войски, нали, освобождаваха, гониха немците. Той тогава, вече 43-та година го вземат и след това продължава, нали, като войник. Но това са неща, които не се забравят, които не може, и това са много семейства така. Но този, най-важното беше, да. На източния фронт в Япония е преживял цялата война. Преживял цялата война, да. От 40 до 46-та година. Първо, нали, като войник, още, нали, защото войната по-късно започна, но след това вече, да. И искам да кажа, като роднина на Оля, човекът, който се е възвърнал, нали, вкъщи, жив, това е много рядко. Защото тези, които започнали войната първата година, 41-42, никой от тях не е дошъл. Това е голяма-голяма рядкост. Да, те тогава са били изключително много жертви. И както казахте сега, че всички понесли огромни загуби в тази война, която взела толкова жертви, като на Съветски съюз, 27 милиона. Представете си тази цифра. 27 милиона човешки жертви. И искам да кажа един епизод. Например, в Беларус има паметник на един войник, 20 годишен, който единствен държал танкова колона 2 часа и половина с една пушка. И те не можали да разберат, немците, какво става, що с една пушка така човекът стоял там не на живот, а на смърт. И когато той загинал, те когато видяли
че единственият войник държал цялата колона, самите те погребали го с почести. Самите германци погребали го с почести. И сега, то вече в началото на войната, сигурно вече давали сметка, че не трябва така, нали, хората така да загиват. Сигурно вече мислили дори в началото. Аз понеже така мисля, щом така е станало. Ето, такъв епизод. А как го преживяват? Вие казахте, че то наистина толкова много кръв, толкова много жертви от всяко семейство, няма как да не се предава в поколенията, но все пак младите белоруси. Как оценяват тези събития? Станали преди толкова години хора, които са 20 годишни, нали, даже нямат спомени и от дядовците си, както се казва? Не. Искам да кажа, в Беларус малко друго. Там е по-друго. Не е като, там е по-друго. Както нали, ние си мислим да, тук, както в самото начало ви казах, нали, че всеки трети е загинал. Всеки трети. От 9 милиона население в Беларус преди 22 июня 1941 година, след войната 1945 година, останаха 3 милиона и нещо. Това е пълна трагедия на един народ. Да, това е не просто трагедия на беларуския народ. Въобще, сигурно, той географски така Беларуси разположена, че направо като идват все през Беларус. Прегазват. Все през Беларус. Прегазват цялата държава. Да, цялата държава. И оттам сигурно най-много. Но и Украина, Оля ще каже, Украина понесла не малки жертви. Пак жертви не са малки, защото две републики, а и прибалтийски републики бяха окупирани най-много. Територията на Руската федерация, там не е така, там Смоленска област и малко там, нали, Москвата ги отхвърлили от Москвата и те тръгнали обратно. Да, а Украина, Беларус, бяхме под окупацията 3 години и нищо. И най-много хората са били закарани на работа в Германия, насилно, мирно население, младите хора. Особено от Украина, особено от Украина. Там много... Колко украинци са били закарани в концлагери? Има ли там? Не мога да ви кажа. Сигурно ги имате тези данни, не мога да ви кажа, нали, сега колко са. И не само в концлагери, те ги вземаха, нали, мирно население и те казаха на работа в Германия, да работят на немските фермери и така нататък, което беше робски бели труд. Бели роби. Разбира се, че бяха, нали, и евреи, и другите, не само евреите, които бяха и по концлагерите. Да, да не говорим за евреите, бе, в смисъл, че те въобще ги преследвали навсякъде, на всяка крачка. И за това може би, независимо от това... Унищожавали ги просто под корень. Не случайно до сега, нали, говорим за Холокоста. И споменавам и това, и просто тя ги 6 милиона, но и особено много ги загинали. Пак на територията на Украина, на територията на Беларус, на територията на Полша. Нали, България успяла някоя част от тях, нали, да ги спаси, за което те са много признателни на България, нали, обаче Беларус не можала така, защото всички са били под този топор. Затова 9 май, независимо дали е юбилей, дали е просто 9 май, винаги се отбелязва и винаги се е отбелязвало. Независимо от това какви са политически настроения и така нататък, народа го помни, народ знае, защото все още са живи ветераните. Слава Богу, има ги още и тях. Живи са техните семейства и жива паметта на народа. Така че каквото и да се случва, 9 май винаги ще бъде ден на победата. Жалко е, че сега в Украина се политизира тази дата. Ние, нали, сме хора, които не сме кръвно свързани с Украина. И така отстрани сякаш можем по, как да кажа, по
балансирано да оценим нещата. По-отстранено, да, по-отстранено. Не знам вие как го усещате, сигурно по съвсем друг начин, но отстрани, като се гледат по-трезво, по-без емоции нещата, по-студено, както се казва и логически, изглежда много странно. Изглежда много странно един такъв ден да се политизира и аз четах някакви много толкова на моменти смешно звучащи заглавия от украинската преса. Нали, вече украинците едва ли не сякаш са водили отделна война. Сякаш е имало две втори световни войни. Едната са я водили руснаците, едната са я водили украинците. И някакви такива от официалните власти смешни лозунги. Вижте, политиците идват и се заминават. Политически настроенията се променят, а народа си остава. Аз, както казах, ветераните си остават, празника си остава, независимо от това какво решават официалните власти. Не искам, нали, сега да коментирам политическата обстановка. Така че празника винаги ще го има и народ го помни. Народ не може видно семейство, където има памета още за дали за Вуйчо, дали за дядо, дали за кой, което се предава и хората просто и така да отхвърлят. Може би няма да има някакви маси, пак казвам, не мога да коментирам, нали, защото аз не съм в Украина сега тази обстановка, но 9 май ще го има. В Москва ще има едношествие, пак за памет на всякото семейство, нали, ще има едношествие. Всеки в което семейство има снимката на роднина, който е загинал по време на войната, ще носят едни като портрети вместо знамената. Ето такова шествие. Сега, поне за една секунда представете си, че ще има огромни колони от хора, които ще носят само портрета млади хора. Ще носят млади хора. Правнуки, правнучки, внуци ще носят портрет на дядо, на баща, на дядовичи, на бащите едва ли, нали, но ще носят портрети вместо знамената. Ще има една такава колона. Сега помислите до каква степен на нас това е важно. Само с това. И тъкмо младите хора, тъкмо питахте, нали, как младите хора се отнасят към това нещо. Се отнасят с памет, с почет, с уважение. И смятам, че за обстановката в Украина много боли на нас. Не разбираме от цялата тази работа, честна дума. Много боли, защото едните украинци убиват украинци, руснаците, не можеш да разбереш какво става. А преди 70 години вашите дядовци са били заедно, рамо до рамо в окопите. И пак сега изведнъж се оказват врагове. Да, и те пак излиза политизирането на много неща, но да, и пак излиза историята, да, историята така ще става с политиката. Покажа, и пак излиза същия въпрос: за какво? Именно. За какво? И пак този сакралният въпрос: за какво? За какво? Толкова жертви пак. Да, дано. Дано никога да не успеем наживо да си отговорим за какво, да разберем за какво. По принцип политиката наистина е много мръсна работа, защото пак е ставало въпрос за някакви политически решения и политически игри. Аз не вярвам, че примерно 20 годишния Иван и 20 годишния Петър са отивали с удоволствие на фронта да се избиват и да умират. Да се избиват, да се умират. Разбира се, че не е така. И всеки от тях има майки, които плачат и скърбят. И плачат и скърбят. Мирно време една майка получава едно известие, нали, че вече сенът я няма сред живите. Пак казвам, дано не ни се наложи на живо да си го представим и да го изживеем това. Надявам се, че света след толкова много милионни загуби, които са засегнали всички, все пак запазва разума. Макар че пак в последно време се раздрънкват едни оръжия, политиците ни подрънкват от време на време с едни заплахи, обявяват ни за фронтови държави и така. Какви ли не глупости се говорят из ефира, но дано това да остане само шум в ефира и само политическо говорене, а пък хората с здрав разум общо взето да не допуснат.
защото аз наистина не мога да си представя, макар че като се връщам назад и като чета документи, исторически документи, между Първата и Втората световна война хората също трудно са можели да си представят, нали, че ще дойде, че ще дойде такъв момент, в който да се окажат от двете страни на фронта и да се гърмят един срещу друг с пушки. Един срещу друг, да. Но мисля, че 70 години са прекалено дълъг период, за да наделее все пак разума в крайна сметка. То едното, нали, загуби човешки, а другото след прекъсването на войната, нали, какво става? Тези народи, които воювали, воювали един срещу друг, остава омраза, остава нещо, което може би кара хората да мислят за отмщение. И то не се прекъсва за една-две години, нали? Такава памет, такова желание, такова отношение към друг народ, който е воювал, нали, срещу теб. И само сигурно минават десетилетия, като сега 70 години, нали, минават десетилетия, докато сърцето малко се отпуска, нали, оставя тази омраза някъде подалеч. И тогава вече започват такива връзки между народите, които воювали един срещу друг. Значи, и това много важно. Не само жертвите, какво става след войната, нали, как живеят народите след тази война. Аз не мога да си обясня защо е това отмъщение, защо трябва да има такава омраза към един народ срещу друг народ. Не може ли просто да си имаме някакво сходство в характерите, да не и в характерите, просто да си има едно уважение. Ето каква война е станала, нали? Аз съм чувала тук там, нали, чела съм, но сега това, което разказвате вие, сякаш го преживявам, сякаш става ми мъчно, не ми е хубаво на душата просто. Бива ли да има такова отмъщение, такава омраза? Не трябва да има, за това трябва да има този празник 9 май, за да напомняме, да говорим, да казваме колко жертви, да се спомняме и наистина да не се връщаме към това нещо. Трябва да се научи народа да уважава своята родина, да се уважаваме взаимно, да се почитаме. Не става с омраза, нищо няма да се оправи в една държава с омраза и отмъщение. Не случайно, нали, говорим, че всичко се решава, трябва чрез диалог, нали? Така. Да, сядаме, нали, говориме, решаваме, правим компромис, защото без компромиса в живота не става, както между двама, така и между държавите. Да. Просто не става, нали? А говорих, нали, за тази омраза, която е била веднага след войната, нали, вече не е сега. Разбира се, че не е сега. Но 70 години не са малко време. Да, 70. И за това казвам, че трябва да минат много години, нали, хората да отпуснат сърцата си. Нали. За това каза, че времето ликува, може би. Да. По някакъв начин вече е изликувало тези рани, нали, в паметя. Тя остава паметно, вече по-друга. Вече не останаха много хора, които да страдат, защото аз времето лекува, може би само някои неща лекува, защото тези майки, които са изпратили децата си, едва ли са били излекуване. Просто не са останали вече хора, които да страдат толкова точно много. Точно така, да. Не са останали хората, които да страдат толкова. Те са останали, но може би стотици хората. Да. Вече не става дума за хиляди, първите години, да, нещо както пирали. Аз помня 20 годишнината. Бях студентка в Минск и 20 годишнината 9 май. Никога няма да забравя. Защото още живите ветерани, млади, толкова знамена, толкова песни, толкова цветя, толкова люляк, аз просто го помня, люляк и ветераните. Толкова люляк, защото люляк се смята за цвети на победата, на мира, нали, след войната. И помня това, люляк, песни, знамената и ветераните. Такива хубави, усмихнати, нали, като че ли забравили всичко, каквото преживяли на войната. Помня това много, защото и аз бях млада, нали, и там така цял ден сме лутали из целия Минск да гледаме това тържество. Как
Какъв страхотен спомен имате. О, страхотен спомен. Малко хора по света могат да се похвалят с такива спомени. Да, ето, то беше 20 годишнината, 65-та година бях студентка в Минск. Тя го разказва по такъв начин, сякаш още е там и още го преживява. А сега какво ще правим в Шумен, за да отбележим 70 годишнината? На 9 май в залата на общината ще имаме тържество, посветено на 70 годишнината от победата. На самия 9 май от 16:00 в залата на общината. Ще имаме мероприятие, тържество, литературна, музикална композиция и така я наричаме паметта на сърцето или памет сърца. Паметта на сърцето. Много красиво сте я нарекли. Да, където няма да има политика. Надявам се да няма. Да, не. Ще четем писмата, фронтови писма. Стихове, песните. Песните. Ще четем фронтови писма. Много емоционални, пронизани с любов. Това ще бъдете вие от бившите съветски републики? Или? Да, Украина, Беларусь, да. Русия. Има и българи, които са. И българи са с нас. Да, разбира се. Всички заедно, които са тук. Всички заедно. Заедно с университета, с Шуменския университет. Там студентите ще четат фронтови писма. Да, от катедра руски язик, заедно с тях, с Шуменския университет, заедно с сдружението Васил Друмев, с тях също, с нашето читалище Напредък, с тях. Поканихме всички читалище, музеи, школи, общината, всички граждани. Всички сега шуменци. Искам да кажа, че каним всички шуменци на нашия празник. Ще бъдем много радостни, с удоволствие. Ще покажем, защото много сме се стараели за това нещо. И искам и да покажем, но основното искам да почетим паметта на загинали, на ветераните, които още живи. Това е. И искаме шуменци да бъдат съпричастни с нашия празник. Да преживяват заедно с нас. Избрали сте много хубав начин да припомните 9 май. И това, което се е случило, това с четенето на фронтовите писма, на мен лично много ми хареса като идея. Да. Няма никаква политика, няма да има, няма. Само писмата ще чете. Те фронтовите писма, мисля, че са по-силни от всякакъв. Да, това и човешките съдби, това е най-важното, да, защото фронт, това са хората. Точно. Това са съдбите. Да покажем хората. Ще има сигурно песни. Да, ще има и песни. Да обещаем на тези, които искат да си припомнят. Аз си спомням като малка как се честваше 9 май в България. Звучаха бившите фронтови песни. Те и до сега са шлагери. Много от световно известните руски хорове продължават да ги изпълняват и печелят. Те са много дълбок смисъл, да. По света. Да. Добре, това значи на 9 май от 16 часа в залата на общината Паметта на сърцето, така е наречен този спектакъл, мога да го нарека. Да. С пълно основание спектакъл, който ни подготвят дамите от Сдружение България наш дом. Нали това е основният организатор? Да. От Сдружение България наш дом. Ето така изглеждат поканите. Сега нашите колеги ви показват. Така изглеждат поканите, които те разпращат за участие в този спектакъл. Входа е свободен, нищо не се заплаща. 16 часа на 9 май в залата на общината. Пак каня от името на сдружението всички шуменци. Заповядайте, предполагам, че ще бъде изключително вълнуващо преживяване. Аз мисля, че и телевизия Шумен ще прояви интерес и ще покажем, И каним и телевизия Шумен, ще донесем официална покана. За телевизия Шумен? Да, за телевизия Шумен, да. Просто може ли накрая искам да пожелая на младите хора да не преживеят по дому нещо никога през своят живот.
да живеят в мир, да имат деца, да се радват на тях, да нямат в сърцето това, което ние носим. Аз искам да кажа, да помнят всичките, че без Деня на победата нямаше да има Ден на Европа и нямаше да има Сигурна Европа. Така е. Да го помним. Добре. Благодаря ви много, дами. Вие да. Бяхте изключително вълнуващи, изключително емоционални, има защо. Благодаря ви за това участие, за тази покана и наистина, наистина има нужда да напомняме, че трябваше да има една победа, за да има днес Европа, в която всички така обичаме да казваме, че Европа е нашия общ дом, но да. За да стане Европа нашия общ дом, първо трябваше да преживеем този катарзис. Много ви благодаря. Пак напомням, 9 май в залата на общината от 16 часа. Паметта на сърцето, спектакъл, посветен на 70 годишната от Втората световна война, Великата отечествена война, както я наричат руските хора.